Безплатни прегледи за осложнения при диабетно стъпало и училище за пациенти организира болница Тракия по случай Световния ден за борба с диабета 14 ноември. Безплатните прегледи ще се проведат от екипа на отделението по съдова и ендовискуларна хирургия. Те са предназначени за хора с диабет и осложнения при диабетно стъпало Прегледите ще се състоят на 14, 15 и 16 ноември в Медицински център Трета поликлиника. А за да се възползвате от тях е нужно предварително записване на телефон 042 987 754. В болница Тракия ще се проведе информационна кампания за рисковете и осложненията при хората с диабет. За тази цел на 14 ноември в лечебното заведение ще се раздават информационни брошури. Освен това, на 15 ноември от 17 часа ще се проведе информационна среща на водещи медицински специалисти от болницата с пациенти с диабет и техните близки.